Taylor Swift. Искам да ви се похваля, нали, тук ще се разделих с новото си гадже Harry Styles от известната група, забравих името и написах песен с него Bye Bye Curly. Аз бях с него, нали, ама това е тайна, нали, да ми използва, да ми предаде албума, нали, защото така не съм много известничка. И така, аз за година имах 36 гаджета. За една година. Това е много малко, цялата предвид, че ми една година колко много имах. Нали? И разбирате. И да. Cause I know you were trouble when you walked in. И не пея си много фалшиво, това никой не го знае, защото аз винаги си преработвам клиповете. И не използвах нито Зак Ефрон, нито Тейлор Лотнар, нито Конър Кенеди за пари. Глупости, как може да мислите такова нещо? Изобщо. Да, и може да съм нарекал онзи Найл прасе. И какво той не е ли? Запишете ми дирекшнаки. Да, аз пак с Хари. И засилих го.